Почти всеки уикенд на стадиона в село Избеглии се събират хора, за да се разтоварят от ежедневието. Не по друг начин, а чрез стрелба с лък. Това занимание крие в себе си история. Разказва за древни времена, когато много други видове спорт, например, все още дори не са били измислени. Тук се срещаме с Николай Христозов. Той е председател на български клуб «Традиционна стрелба с лък» и ни разказа как клубът се стреми да запази и популяризира това ценно изкуство. То носи в себе си красотата и наследството от старите времена на нашата цивилизация. Организацията ни е национална организация, която има за цел да популяризира в мащаб цялата държава, цяла България, това занимание, което обединява хобито на множество хора и кара хората също да проявяват доста от тях интерес към културата и историята на нашата цивилизация, тъй като това може би е едно от най-древните занимания на цивилизацията ни, буквално на много хиляди години. Разбрахме още, че традиционната стрелба се различава и то по много неща от спортната стрелба с лък. При спортната стрелба разполагате с модерни оръжия, с прицелни прибори, докато при нас прицелни прибори няма и използваме исторически дизайни лъкове. Например, можете да видите зад нас хора, които използват отомански дизайн, който е късно средновековен и е съществено обвързан с нашата цивилизация също. Той е колкото техен, толкова и наш. Не трябва да забравяме, че има голямо преплитане между културите и много дизайни са заимствани едни от други. Също може да видите и монголски два различни вида дизайни, които пак са обвързани до голяма степен и с нашата цивилизация. Също можем да кажем и за унгарския лък, който е доста рано средновековен, но той също е обвързан с нашите конни армейски формирования в миналото и е доста използван от гърба на кон. И самите мишени също се разполагат не на една линия и цветовете са по-различни. Това, което виждате като мишени, представлява патентованата българска традиционна мишена за стрелба с лък. Всяка една древна цивилизация в стрелбата с лък има собствени традиционни мишени. Сега много хора задават въпроса, това ли е мишената, на която нашите деди са тренирали? Не. Тя е обвързана с нашата история до голяма степен, с стрелкова и оптична логика, но ние нямаме възможността да разполагаме с информацията на каква мишена е тренирал хан Аспарух на Младини, примерно. И поради тази причина около година и половина ни костваше да разработим и с западни наши партньори и големи майстори стрелци и в България точно този дизайн, в който сме разработили едно видео с пълно обяснение на цветовете, на големината и така нататък. Когато изстреляш стрелата, тя никога не хвърчи абсолютно правилно през първите 10-15 метра. Тя има едно усукване покрай лъка, след това обратно, пак така и същевременно се използват оперения, естествени, които са само леви или само десни пера и се развърта във въздух. И така се самобалансира и оформя нормална балистика на полет. А върхът какво е? Върхът е стоманен, учебен връх. Ловните върхове са направени по съвсем различен начин, изключително остри. Това е учебен връх, който е лесно да се вади от щита. Щит наричаме полиуретановото платно отзад. Ето полиуретан е щита, а това е мишената, която се закрепва за него. Някои хора ги бъркат. Колко хора обикновено идват тук да се учат да стрелят с лък? Това винаги е различно. Тази база в момента е първата база, която изграждаме в България, като идеята е такива да има 7 или 8. И хората от цялата страна да могат с шофиране бързо и лесно да стигнат до подобно място, на което да могат да практикуват това занимание на абсолютно унифицирани условия. Тук специално това нещо го правим от около година. Бройката, която се събираме, винаги е различна, тъй като и климатичните условия са различни. Има по-непретенциозни хора, които идват и в дъждовно време. Сега вече времето започва да става хубаво, естествено групата започва да става все по-голямо. А всеки ли може да се присъедини към вас? Абсолютно, включително и вие сте поканени след малко да пробвате. Трудно ли е? Ако питате мен, слушате ли внимателно и усъвършенствате ли една идея техника, практически почти всеки може да се справи. Кои са основните правила, които казвате на начинаещия, който за първи път хваща такъв лък? Първите правила ви ги обясняваме вече при самата стрелба. Когато ви дам един лък и ни стрели, започвате да правите няколко серии под моя инструкция. Като тук е ред да отбележа, че организацията ни ще започне да сертифицира в рамките на средносрочен период треньорите по традиционна стрелба в България, които трябва да отговарят на определени критерии и всяка една такава база в страната да разполага с един такъв сертифициран кадър. Николай Христозов ни показа как се стреля с лък, като обясни основните неща. В неговите ръце изглеждаше доста по-лесно, но на практика има немалко тънкости. Изплъваш ръката напред, след което правиш една лека свивка. Не държиш ръката абсолютно опъната като спортни стрелци, камо ли пък така, защото извивайки така ръката, тетивата удрят тук. Държейки изпъната ръката, тетивата удрят пред мишница. Така че трябва да имаш една такава лека свивка, не прекомерна, лека.
3 пръста. Между първия и втория ти стои стрелата. Не стискаш стрелата с пръстите си, държиш я хлабава между пръстите. Тя знае къде да си стои, има си щипка. Изпъваш назад до под-око. Като задната ти ръка е продължение на стрелата. Не нагоре, не надолу. Лактата ти е естествено продължение на стрелата. Повече работиш с гръб и рамо, отколкото с самата мускулатура на ръката. Това е, което трябва да направиш. Никога не правиш празен изстрел. Винаги стреляш само с стрела. Я сега хвани лъка. Лакът е малко по-високо. Започваш да изпъваш назад. Наклон на лъка задаваш. Наклон на лъка, изпъваш назад. Изпъни, смело. Още. Ето тук трябва да ти дойде край на стрелата. Прицели се в основата на мишената и пусти стрелата. Център! Разбира се, това вероятно бе късметът на начинаещия. Последваха няколко не толкова успешни опити. Но действително това занимание действа много разтоварващо, което споделиха и другите стрелци. Един от тях е Александра. Тя идва тук да стреля от няколко месеца. Това е едно от най-хубавите неща, които съм правила някога. А от колко време стреляте с лък? От колко време ли? Малко. Може би 2-3 месеца, обаче се оказа, че съм доста добра. Това нещо не трябва да се изпуска, защото стрелбата един вид е свобода. Карата да се чувстваш прекрасно. Всяка една изстреляна стрела няма думи да се опише. Особено ако е в центъра или няма чак такова значение? Няма никакво значение. Има значение, ако ходиш на състезание. Ако си на състезание, хубаво да учиш центъра, все пак. Обаче, да, без пропуск. Супер е. Това е най-хубавото нещо, наистина. То е за всички. Няма възрастова граница. Може да започнеш когато си решиш. Малък, голям. Аз почнах преди 2-3 месеца. И реално няма никакво значение колко си години. А как го открихте всъщност? Във Фейсбук. Във Фейсбук свързах се с Ники, покани ме да дойда и не съм спирала. Всяка седмица съм тук. И да, хубаво, много е хубаво. Препоръчвате го? Препоръчвам го на абсолютно всички. Малки и големи. Наистина, няма никакво значение от възрастта. Никакво. И само да ни се представите, че не записах името. Александра. Казвам се Александра. От Асеновград ли си? От Асеновград съм, да. Много препоръчвам на хора, които са в близост до Асеновград. Дори и на пловдивчани. Все пак имам един от най-хубавия път в Пловдив, Асеновград, така че заслужава си. Много си заслужава. Планирате ли да се провеждате състезания? Да, планираме провеждането на ежегодно национално първенство в минимум 3 кръга на 3 различни места в България. По въпроса преговаряме с няколко общини, с поне 5 общини към момента, ако трябва да съм честен. Преговаряме и за генерално спонсорство и се надяваме нашата организация, пак да вметна една голяма скоба, не работи с такси, не е бизнес проект. Ние нямаме някакви твърди такси за тренировки или нещо от сорта. Ние се издържаме само единствено от спонсорства и дарения. Няма как да пропуснем и наградата на Николай Христозов, която той получи в края на миналата година. Лидер на годината 2024 в раздел Национална кауза. Бях приятно изненаден от организатора на събитието и от сценариста, лидер на годината 24-та в раздел Национална кауза. Като аз не я възприемам за лична моя награда, по-скоро това е една голяма реклама за цялостно това занимание в национален мащаб, защото много хора му обърнаха внимание, което за нас е щастие, естествено. Но има ли и други такива места из страната? Има много други такива места из страната. Общуваме с доста хора, които правят същото. Има множество хватове и техники на стрелба и съответно много така разнотипни са заниманията на хората, което е прекрасно, защото всички тия занимания всички са древни. Всеки един хват, всяка една техника принципно е на хиляди години. Друг е въпросът вече как ще успеем да унифицираме ние основни условия и правила, за да може хората да бъдат все по-обединени от това занимание, да няма разколи, да няма интриги, да няма такъв тип неща, просто това да бъде наистина една позитивна атмосфера от ведри, усмихнати хора, които имат едни и същи интереси.